Продуктът ProBalance има две важни функции. От една страна съдържа специално подбрани минерали и микроелементи. От друга страна, той осигурява алкален потенциал. Това означава, че продуктът не само съдържа различни минерали, но помага и за алкалния баланс. По принцип, трябва и можем да получаваме достатъчно минерали чрез разнообразно и балансирано хранене. Но при евентуални дефицити, ProBalance помага за снабдяване с минерали като магнези, калци или калий и така може да компенсира недостатъчния им прием чрез храната. Друг важен аспект е така наречения алкално-киселинен баланс. Храните могат да бъдат класифицирани според това дали внасят киселинен или алкален потенциал в организма или са неутрални. Например, животинските продукти като месо, мляко, сирене и зърнените храни са по-скоро с киселинен потенциал. Растителната храна е общо взето с алкален потенциал. В идеалния случай между тях трябва да има баланс. Но ако той е нарушен, например, поради недостатъчен прием на растителна храна, се препоръчва набавяне на допълнителен алкален потенциал, например, чрез ProBalance. Алкалният потенциал се внася под формата на алкални соли, така наречените карбонати и цитрати. Карбонатите осигуряват краткосрочно неутрализиране на киселинността, докато цитратите доставят дългосрочен алкален потенциал. Препоръчителният прием на ProBalance е 3 пъти по 4 таблетки на ден, най-добре след хранене и с много вода. Ако таблетките ви се струват твърде големи, за да ги приемете по-лесно, може да ги разчупите или да ги разтворите в малко вода. Това няма да намали ефективността на активните съставки.